съюз. Високо в планините край Синевирското езеро работниците от горските стопанства сглобяват в салове дървения материал. По река Теребле, където нивото на водата се поддържа от пентове, трупите слизат в долините на Закарпатието. За 6 часа саловете изминават 120 км. Хиляди кубика дървен материал получават новите строежи в Донбас от Закарпатието. Ние сме при главния архитект на Москва, Димитрий Чичулин. Той ни разказва за предстоящето строителство на столицата, което ще обхваща застрояването на още 3 милиона квадратни метра. Нека да видим това строителство. Цялото протежение на подновените улици ще се издигат домове, в които монументалността ще бъде съединена с... Край концертната зала Чайковски се строи 8-етажно здание. На Садовската улица също се завършва строежът на нов голям дом. Можайското шосе. И тук, далеч от центъра, израстват нови архитектурни ансамбли. Неотдавна на Можайското шосе започна изграждането на 16-етажен жилищен дом. Модерните методи на строителната техника осъществяват смелата творческа мисъл на архитектите. С всеки месец, древния град, на когото скоро ще бъдат чествани 800 години от основаването, става все по-красив и благоустроен. Така се строи и расте любимата столица Москва. В равнините на Тюркмения житото озря. Най-рано от всички започнаха жътва колхозниците от Ашхабадската област. Храните се събират от мощни комбайни. Първото жито от реколтата на 1947 година. Държавните складове за храни се прибира първото зърно. Скоро в цялата страна ще започне отчитането на самоотвержения труд на колхозниците, поели пред Сталин почетното задължение за най-бърз подем на селското стопанство. В Югославия, Баница, някога в този белградски квартал имаше концлагер. Днес на това място младеща на Белград подготвя едно трудово настъпление. 13 500 младежи, организирани в 53 бригади, са строени за преглед пред своята народна власт. Произнесе пламенно слово председателя на Централния съвет на Югославянската младеж, Рато Дугонжич. Част от бригадите заминават за Железни, където ще строят завод за машини. Това ще бъде подаръкът от Югославянската народна младеж за тежката индустрия на страната. У нас. В столицата пристигна подпредседателят на Световната федерация на профсъюзите Ломбардо Толедано. На гара София големия синдикален деец бе посрещнат от председателя на Централния комитет на ОРПСА и подпредседател на Народната република Райко Дамянов и много работници. Министър-председателят Георги Димитров, в присъствието на министър Антон Нюгов, секретаря на Централния комитет на Българската работническа партия комунисти Вълко Червенков и секретаря на Централния комитет на ОРПСА Райко Дамянов, прие Ломбардо Толедано, неговата съпруга и дъщеря. Срещата премина в продължителна дружеска беседа. Строежът на най-големия електрификационен обект в народостопанския план, топлоелектрическата централа ТЕЦ Надежда, започна.
Министър Иван Стефанов, в присъствието на министър Тончев и много официални лица, поднесе приветствие по случай тържественото полагане на основния камък. Говориха главният директор на електрификацията, инженер Калбуро, командирът на участващия в строежа младежки батальон, Георги Христов, и директорът на централата, инженер Михайлов. ТЕЦ Надежда ще бъде завършена в края на 48-ма година и ще дава 50 000 кВт часа енергия годишно. Общото годишно събрание на Българската академия на науките събра всички наши академици. По предложение на председателя на академията, професор Тодор Павлов, българските академици гласуваха и приеха единодушно за член на нашата академия председателят на Съветската академия на науките, Сергей Иванович Вавилов. Бяха приети за членове на Българската академия на науките и други видни славянски академици и наши учени. Над 1000 септемврийчета от София заминаха на летуване. На изпращането присъства председателката на Съвета за обществени грижи и възпитание на детето, Роза Димитрова. На нейния ценен опит и енергия 12 000 деца на трудещи се от столицата ще дължат своята лятна почивка. По покана на маршал Йосип Броз Тито, министър-председателя Георги Димитров, придружен от министрите Кимон Георгиев, Антон Югов, Иван Стефанов, Георги Трайков, Добри Терпешев и голям брой служебни лица, замина за Белград на официално посещение. На гара София нашата правителствена делегация бе изпратена от останалите членове на Министерския съвет, представители на генералитета, на дипломатическото тяло и много официални лица. Делегацията ще обсъди ред въпроси в духа на утвърдените братски отношения между южнославянските народи. Българският народ пожелава на своя любим министър-председател добър път. В София се състояха големи армейски атлетически. Генерал Тошев поздрави състезателите. Народна армия показаха отлични състезателни качества и дадоха прекрасни спортни постижения. Бригадирският стан край село Златуша по линията Перник-Волуек бе посетен от министър-председателя на Румъния Петру Гроза, придружен от министъра на информацията Димо Казасов. Министър Димо Казасов произнесе реч. Министър-председателят Петру Гроза горещо приветства нашата бригадирска младеж. На приветствията отговори командирът на батальона. На гостите бяха направени сърдечни овации. Една радостна приятелска ирите няма да забравят. Върховете на Стара планина над Батулия. Тук на това място на 23 май 1944 година в също такова дъждовно сурово време е бил обкръжен партизанския отряд, в който е бил майор Франк Томпсън. Полковник Денчо Знеполски, командир на отряда,
в разговор с госпожа Томсън и нейния син, отново преживява страшния и героичен ден. За да спомняме подвига на британски офицер, наш партизански другар, близката спирка Прокопаник бе преименувана на името на майор Франк Томсън. На тържеството присъстваха госпожа Томсън, господин Палмър Томсън, главният секретар на Министерството на информацията Трайчо Доброславски, полковник Знеполски и много селени от околните села. Министърът на железниците Стефан Тончев произнесе пламенно слово. Госпожа Томсън и господин Томсън, селените поднесоха хляб и сол. В цялата страна започва вършитбата. Село Малко Конаре, Пловдивско. Тук селените с небивала енергия бързат да приключат своето високо патриотично дело. Едновременно с вършитбата започна и извозването на излишъците от храни към складовете на храноизноса. Показваме ви първият керван от 108 коли с 80 тона жито, който пристигна в Ямбол. Тази внушителна манифестация на доблестно и честно изпълнение най-върховните повели на деня предизвика едно неочаквано и мило тържество. Говориха секретаря на ОЗЕП Михаил Хаджимин.